Хора, скрихме се с моята приятелка от един паметник, понеже е вечер. Едва ли ще видите нещо. И да лайкнете видеото. Моля ви, лайкнете видеото. Абонирайте се за канала с камбанката. И ако искате, аз не ви карам на сила. Добре, сега гледайте. Приятно гледане. Много яко. Добре. Брато ми. Хора, следващата част ще направим след малко. Знам, че нещо не виждате. Ние сме в Борисовата градина. Ако някой е ходил на това място, да пише в коментарите. Това е 1 минута видео, 60 секунди. До следващия епизод.